Много хора ме питат как могат да изчистят енергийно дома си. Истината е, че това може да се направи по различни начини. С тамян, с клечки, с пало санто, с салвия. Но най-важното не е с какво го правим, а какво е нашето вътрешно намерение. Когато чистим пространството, енергията ни също се подрежда. Негативната енергия често се трупа в ъглите на помещението. Затова, когато запалите нещо, обиколете всички ъгли. Може просто мислено да си казвате: изчиствам всичко, което вече не принадлежи тук. Оставам място за любов, светлина и покой. Аз лично винаги минавам и около входната врата и си казвам през този праг да преминават само хора с чисти намерения. В Рейки второ ниво има прекрасна техника за пречистване на пространството, дори без допълнителни средства, само с енергия, символи и чисто намерение. И помнете, няма точни думи. Важно е усещането, мисълта и вибрацията, с които подхождате към самия процес.